Райко Рачев и днес смятам да ви покажа ревю на моят телефон и ще ви го покажа точно ето сега. Ако сте искали да ме видите, слагам пак на качеството. Да, добре, ще ви покажам. Сега ще учим там. И така, тук сме. Това е, например, телефона ми сега. Ето го. Не е от директно да стане добрите, просто да, не ви харесва. Не знам, скоро смятам да го сменям, да, така нямам така. Часът в момента е колко? 20:52, да, виждате, така. Сега, да видим какви екстрима, да, ето го, не съм го намерил скоро, но ако някой иска да знае, тук зад настройките там, да, виждате, ето ги, да, така, той иде, не е сега, дето показах клипа, съжалявам. Google Play имаме и така, текст пак Minecraft, може да видим някой ден да снимам. Галерия, няма нищо, само, я чакайте, тук май дето, стаме, бе, да, изтривам го, това видеоклип дето го качих днеска, да, и вече го няма. Както виждате, няма много видео, да, глупости, 360 антивирусни. Security може да се инсталирате, ако искате. Да, и това е обслужението от телефона ми. Чакайте. И сега ще се върна. Това е под капака му. Да, както виждате. Батерията не е една от най-добрите, но нямам зарядно. Както искате да знаете. Това е тук е буксата му. Това е кабелчето му. Да. Ето го самия телефон, не съм го изключвал, спокойно, но ако някой иска да знае, тук има едно копченце, да, те е подобни. Това е телефонът ми е Samsung Galaxy S2 Plus, Samsung Galaxy, да, и се радвам, че го имам, да, не е един от най-добрите, но не е лошия, и да, ако ви е харесал това ревю, и ако ви е харесал това ревю на моя телефон, моля, оставите вашите коментари, абонирайте се за мен и да, това бях аз, Райко Райчев, и до скоро.